Така, през седмицата депутатите създадоха временна комисия, която да разследва дейността на Лукойл Нефтохим и особено печалбите един вид. Нека да видим кратък откъс от дебатите. Защо тая държава лобира и изнудва Европейската комисия да имаме изключение за руския петрол, ако българският потребител не печели нищо, а печели Литаско, швейцарската фирма, швейцарската банкова сметка, която или финансира войната в Украина, или финансира и войната в Украина, и офшорни сметки на политици, на управляващи и така нататък. Надявам се ДАНС един ден да провери. Вие като отидете да купувате, обяснявам на достъпен език, домати, вие питате ли на Сергията колко му струва производството на домати? Ми то си е негова работа, той ви казва, че цената е 5 лева. Много сериозно изненадани сме и много озадачени. Как вече един месец от ГЕРБ говорите за 1 лев, който е печалбата на частна фирма? А не се опитате да се зарадвате, че България най-накрая има позиция в Европейския съюз и може да преговаря за дерогация. И така, видяхте по какъв начин БСП и ПП браниха Лукойл. Да видим и снимка от гласуването. В крайна сметка, предложението за създаване на такава комисия мина предложението на ГЕРБ. Но то не беше подкрепено, освен от ПП и БСП, изненадващо не беше подкрепено и от Демократична България. Само 4 души гласуваха за, 12 гласуваха въздържали се. И даже при друго стечение на обстоятелството, да речем, че не се бяха включили да гласуват ИТН, част от ИТН или Възраждане, можеше тази комисия изобщо да не бъде създадена. Сега, интересното при ДБ е, че те имаха сходно предложение с това на ГЕРБ, но мнозинството предпочетоха предложението на ГЕРБ. Странно решение в последния момент на Демократична България да не подкрепят такава комисия. И логично зададох такъв въпрос и на Христо Иванов. Защо след всички приказки, нали, за Лукойл и така нататък, изведнъж гласуват въздържали се на окончателното, пак повтарям, окончателното решение за създаване на такава комисия. Господин Иванов, може ли само да се понадобите? Нямайте много, обаче ме чакат на добре. Добре, вчера защо не подкрепихте комисията за Лукойл? Как да не сме подкрепили? Но само 4 човека от вас. Защо не подкрепихте комисия Лукойл? Това е лъжа. Така да я заглавим. Само 4 души от вас. Това е лъжа. Ние имахме собствено предложение за комисия Лукойл, което подкрепихме и подкрепихме избора на състав на комисията и на председател на комисията, така че въпросът ви съдържа лъжа. Добре, на таблото пише, че само 4 души от вас са подкрепили, а останалите гласовете въздържават. Те са 2 точки, нали така? Това ще го кажете ли на своите зрители? Така е, вашето предложение... Ще кажете ли това нещо на зрителите? Ще става дума за предложението на ГЕРБ. Което се случи да е окончателно, но така или иначе, ние имахме собствено предложение и бяхме готови да подкрепиме него. Комисия Лукойл ще да има. Комисията Лукойл е наша инициатива, която ГЕРБ просто чисто във времето ни изпревариха, знаеки ни, което правихме. Да, ги слушам да говорите те по тази тема, така че какво значението е отдавна, колко отдавна ги чуете? А защо не ги подкрепите? Значението е, защото вие правите спекулации, иначе аз не бих не, не правя спекулации, гледам резултата от гласуването. Питате ме какво ще се случи, не какво е важно, а защо ние не сме подкрепили. Не ви ли притеснява? Занимавате се с пропаганда и затова трябва да говоря по този начин. Добре, чудесно. Не ви ли притеснява пък, че БСП и ПП са категорично против какъвто и да е вариант на комисия Лукойл, независимо дали вие го предлагате, ГЕРБ или който да било. И излязоха с доста такива сериозни слова в защита на това левче. Разбирате, че левчето е пропагандна опорка на ГЕРБ, която трябва да бъде доказана. Надявам се всички доказателства в комисията Лукойл да бъдат доказани, извадени и да се видят пред всички и всеки да си докаже тезата. Поради тази причина ние предложихме да има такава комисия, поради тази причина активно ще работим за това. Нека истина да излезе на бял свят. А пропагандна опорка на ГЕРБ ли е поведението на БСП от началото на войната до сега? Винаги в защита на Русия. Не искаха оръжие за Украина.
взеха главата на Кирил Петков като кандидат за премиер, защото службите, извинявам се, свършиха работата, а не Кирил Петков. Но те решиха да го накажат него, не, което между другото тогава го свали Митрофанова. Спомням се, че и ГЕРБ атакуваха по тази линия. От тегляне или привеждане в съответствие на нашите и техните дипломати трябва да бъде продължено. Никаква крачка назад не трябва да дава правителство. Има пълната ни подкрепа. ГЕРБ го атакувах също така за усилията да се откъснем от руската газова зависимост, така нататък. Не знам, така че аз съм съгласен с вас, че усилията за това бърза политика да има много по-широк национално отговорен консенсус за ограничаването на руското влияние енергийно, в областта на сигурността, в областта на отбраната и така нататък, и като, разбира се, тяхното присъствие като шпиони тук, те първа предстоят и ние ще работим за това. Ясно, че с БСП няма как да го направите, защото те си изследват тяхна си линия, последователна. Те си изследват линия, но дори в рамките на тяхната линия, това, че те в крайна сметка бяха част от едно управление, което направи всички тези смели стъпки, които между другото до сега не са правени, въпреки колко, въпреки до каква степен, въпреки така нататък, също е много важно системно политически, защото това означава, че ние имаме шансове да когато става дума за тази политика, тя да бъде на база на много по-широк национален консенсус. Малко по-голямата картина, ако погледнаме... На 9 май с буквите Z. На 9 май в центъра на София режимът на Владимир Путин направи поредната пропаганда в полза на войната му в Украйна. На пропагандното мероприятие, маскирано като безсмъртен полк, присъстваше председателят на парламентарната група на БСП Георги Свиленски. Там да така, манифестират. Всичко това е факт, който аз не отричам. Просто искам да ви кажа, че има и малко по-голяма картина, в която става дума за голямо усилие да придвижиме цялата българска национална политика и консенсус по-близо до НАТО. В момент, в който много хора от избирателите са оплашени много силно. И това не е лесна работа, но ние смятаме, че само по този път България наистина може да завърши своята интеграция в НАТО и в Европейски съюз и наистина да стане устойчива на руско влияние. Добре, още един аргумент за Лукойл. Но понеже не сме се уговаряли да ви дам интервю и трябва да се върнем в зала. Защо не разбиете най-накрая опорката? Те са две опорки. Властта защити руския петрол за България с две опорки. Едната е тотално доказана като лъжа, че Нефтохим преработва само руски петрол. А другата пък я видяхме вече като обикновени потребители. Определено не виждаме ефект от по-ефтиния руски петрол. Че в рамките на комисията Лукойл и ние именно в този контекст я инициирахме, дахме идеята за тази комисия. И тази тема, затова нужна ли е тая това изключение за България и защо точно е нужно и каква трябва да е политиката, трябва много внимателно да бъде обсъдена, защото наистина съм съгласен с вас, че основанията за това изключение така... Не малко издишат. Тия неща затова ви питам, а не защото са окопи, а дали не се притеснявате сериозно. Затова ви отговарям. Добре, благодаря. Сега направо към представителя на формацията Продължаваме промяната, формацията, която гласувана против създаването на такава комисия. Много сериозно изненадани сме и много озадачени. Как вече един месец от ГЕРБ говорите за един лев, който е печалбата на частна фирма? Какъв е проблема? Защо толкова пламенно е защитава тая компания? Значи, Лукойл никога не сме го защитавали. В самото предложение имаше определени неща, които трябваше да бъдат коригирани, както знаете, нали, имаше други предложения по-рано преди няколко седмица бяха дадени, които тогава колегите ги бяха отхвърлили, нали, от другите парламентарни групи. Сега изведнъж беше много интересно как изведнъж да променя гледната точка. Нали, аз винаги съм се учудвал. Аз не знам за гледната точка. Виждам следното нещо. Има притеснителни данни, че едно левче се надписва отгоре, взимат ни го. Вашето правителство много държеше да взимаме руски петрол, защото между другото това е лъжа, че не може да преработваме друг. И други аргумент на вашето правителство беше, че той е по-ефтин. Добре ли, ама аз сега не го виждам това на бензиностанцията. Значи, вчера ви предложих комисия, тя мина, да. но не благодарение на вас, да. Вие гласувате против. Само да кажем нещо, конкретно. Схемата, по която Лукойл обработва петрол, тя не е от сега. Ако се върнете назад, ще видите, че още от управлението на Бойко Борисов,
Лукойл Нефтохим преработва петрол на ишлеме от швейцарска компания, така известната Литаско, която нали, дава, купува петрол и го дава за преработка на Лукойл Нефтохим. И това нещо е от времето на ГЕРБ. Чудесно. И сега възниква въпроса. Ако това нещо е създадено по времето на ГЕРБ, това означава ли, че по време на ГЕРБ са взимали по едно левче от цената на горивото? Аз не искам да слушам оправдания за ГЕРБ. Не, това не е оправдание. Вие сте промяната. Да, аз питам въпрос. Нали, казваме, че българската държава по абсолютно никакъв начин не определя цените на горивото, тъй като Лукойл Нефтохим е частна компания. Да, вярно, държавата има златна акция вътре, но това е частна, но това е частна компания. Имате представител, който между другото от времето на ГЕРБ и не го махате. Да, и нали, това не... не ви дава никаква информация. Да, точно така. Но, нали, сте промяната? Това е въпрос, нали, който ние вътрешно сме обсъждали какво и как трябва да бъде направено в тази връзка, но пак подчертавам. Схемата за преработка на петрол, нали, сегашната, по която върви, това нещо се случва от много години, от времето на управлението на ГЕРБ. Ама вие сте промяната. Да, и тук, пак да, се извинявам, че се повтарям, да, банално, ама да, нека, вие нека сте продължаваме промяната. Да. Не продължаваме като преди. Да, но ние може да, но ние може да работим само единствено в рамките на закона. Ние не може да казваме това нещо тук нали, смисъл, еди как се ще стане. Нали, в рамките както на закона можехте да не защитите печалбата на Лукойл пред европейските институции, да, а да ги оставите да си взимат, да речем, друг петрол, защото те могат да преработват. Можеше, но да, сега значи, вие решите, че реално ще ги защитите, защото, помня аргументите, защото руският петрол е по-ефтин. Е, къде е по-ефтиният петрол? Значи, по принцип, вие знаете, че Лукойл Нефтохим изобщо Нефтохим, не Лукойл, Нефтохим като предприятие е създадено по времето на социализма и то тогава е било предвидено да работи с руски петрол. Да, в момента може не, да преработи. Тогава документи, че може да преработи друг. Да, но определен процент, нали, основният процент, той може да се прави микс, където основният процент е руски петрол. По принцип може да се смесва там с до 40% друг петрол. Значи, чисто технологично да мине само на един вид петрол, т.е. който не е руски, би отнело някакво технологично време и ако, нали, това все пак е единствената голяма рафинерия в нашата държава. Това го твърдят те, но смисъл, или пиарката на продължаваме промяната, която от Лукойл, бивша пиарка на Лукойл. Не съм чувал тази пиарка да говоря това нещо. Говоря данните, които ни бяха предоставени тук в парламента. И при положение, нали, че се казва, че това, тази трансформация би отнела някакъв период от време, нали, т.е. затова България поискала изключение от правилата, нали, т.е. така, че той в един момент ще мине на неруски петрол, но ние ще имаме технологично време, без, на което да имаме резки сътресения на пазара. И без той пазара на горива в България, може да се каже, че така, че претърпя доста сериозни сътресения и за мен би било престъпление, ако правителството не се възползва от това изключение, което получиха примерно Унгария, получиха, нали, някои други европейски държави. Тоест, ама в Унгария цените са по-евтини. Аз да ви кажа честно, ние получаваме някакви изключения, сравняваме с другите, що не сравним цените. Колко е, в смисъл, има, се публикуват всяка седмица, се публикуват цените на различните европейски държави. Аз съм гледал, тази седмица не съм ги гледал, но преди 2-3 седмици гледах горивото в Европейския съюз, нали, цената на горивото беше едно от най-низките в страната, в Европейския съюз, извинявам се, едно от най-низките в Европейския съюз, може да го видите, даже сега може да отворим да видим колко е в момента. Така че това там е по-низко горивото, са някакви митове. Още повече, че българският парламент гласува пакета, който е антикризисния, който подпомага индивидуалните потребители. Вие знаете, че 25 стотинки на литър. И там има много гафове, нали знаете? Да, разбира се, всяка една система, когато тръгва за първ път, има неща, които трябва да си... Но къде са 25 стотинки, къде е левче? Да, но вие не сте коректен, защото това левче не го взима някой в държавата.
аз не знам дали той изобщо съществува, но дори да съществува, то остава някъде в чужбина, тъй като петрола, който се преработва в Лукойл Нефтохим, се обработва на Ишлеме. Тоест някой, една дадена компания, швейцарска, нали, тази, която се споменава, дава петрол за преработка. Което тази може да го прави държавата, още повече, че сме в условия на студена война с Русия. Най-вероятно, нали, в някакъв средносрочен план, при нужда държавата би могла да го прави, би могла, но все пак държавата, тя трябва да създава условия за пазара, не да изземва съответните функции на отделните играчи. И така, до някъде продължаваме темата с Соня Колотоклиева, която е наживо от Франция. Здравейте, госпожо Колотоклиева. В цялата трета част ще е с вас. Здравейте. Но сега някои думи по това, което вие разкрихте, че Асен Василев и Кирил Петков вече не са в добри отношения и с посланика на Съединените щати Херо Мустафа, че дори е имало донос по нейн адрес. Здравейте, добри хора. Аз съм в прочутата Люксембургска градина. Зад мен виждате Сената на Френската република, а малко по-назад и култовата Айфелова кула. Някак ми е много дръбнаво от една от столиците на Европа да говоря за тези дразги, братоубийствени войни и наритвания между предишните двама политически братия Кирил Петков и Асен Василев, но се налага. Те в продължение на 6 месеца диктуваха правилата на играта в нашата страна, а сега са с амбицията да управляват наново. Би казала, че е започнала грамотевична буря между Читавджа 3 и Шишман 18. Какво имам предвид на Читавджа 3? Живеят Асен Василев, Даниел и Виолета Лорер, а на Шишман 18 прибивават Кирил Петков, татко му Карапетко и канадската му съпруга. За този... Що се получава всичко това? Госпожо Колотоклиева, за този конфликт ще говорим във втората... Защото им се изпуска властта. За този конфликт специално ще говорим в третата част много обилно. Само за това, което изкара. Има ли напрежение между Козяк и промяната? Дойде ли края на американската мечта? Американската мечта за тези харвардски схемджи. Да, дойде краят на американската им мечта. Всъщност, преди няколко дни бях първата, която разказа публично за един донос. Официално се нарича сигнал, който Кирил Петков и Лена Бориславова са изпратили до Държавния департамент на Съединените американски щати, за да се оплачат, че Херо Мустафа не е достатъчно добра и не им е помогнала така, че вотът на недоверие да не мине, правителството да не падне. Какво се очаквало от Херо Мустафа? Да натисне лидера на ГЕР Бойко Борисов и той да даде няколко гласа депутатски, за да може да оцелее управлението на Кирил и Асен. Това, разбира се, не се случи. Междувременно избухна отново порой от компроматни пръски от страна на ПП, пълен провал срещу Бойко Борисов, но истината е такава. Още през май, когато беше на посещение в България, държавният помощник държавният секретар на Съединените американски щати Карен Донфилд, тя даде недвусмислено да се разбере, че за администрацията на президента Байден именно Бойко Борисов е този, който представлява стратегически партньор, защото ГЕРБ оцелява при всичките страшни войни срещу нея и площадни, и парламентарни, и медийни, и е първа политическа сила. Защо са недоволни от Херо Мустафа, тяхната духовна майка, която заедно с духовния им баща, президента Радев, всъщност създадоха това политическо ГМО, ПП, продължаваме промяната. Изведнъж моите думи, моята история, беше потвърдена от Асен Василев, който много гневно в Капитал издание на техния приятел на Променка Джиите Иво Прокопиев, заяви: ние няма да позволим никое правителство да ни се бърка и да формира правителствата на България. Как така
преди се кланяха на Херо Мустафа, а изведнъж тя стана толкова неприятна и неприемлива. Може да са сменили посолството? Да са сменили посолството. На друго вече да симпатизира. Не ми се струва, че след този раздел, който показаха с мишмаша полят с вода около френското предложение за падането на ветото над Северна Македония и всичките шашкании с измислени снимки с фон дер Лайен, с Байден, остана някой в Европа, който да не се присмива на Кирил Петков. Добре, продължаваме с вас и в третата част по доста, доста така солена и сензационна тема, както иска да определят хората, за секс, пари и наркотици. Като, уважаеми зрители, преди да дам думата на госпожа Култоклиева, ще пусна един откъс какво говори Лена Бориславова по тези теми. Но с това след новините.